Какво кара двама автори, то реализиращи се в различни изкуства, да надскочат собственото си его и да направят един такъв съвместен проект, едно съвместно предизвикателство към публиката и да заложат на синкретичното в изкуството? Първо, дългогодишно познанство и приятелство. Ние сме близки с Боян по различни начини, даже почти роднински. Второ, аз съм автор на корицата на неговата книга всъщност, която той ще представи в Шумен, Прагът, неговия дебютен роман. Някак си оттам се завъртя тази идея. Всъщност, ние вече веднъж така представихме в София книгата, аз свирих на откриването. А сега, аз понеже съм и музикант и художник, и решихме да направим тройно събитие. Поканата дойде от дамата, която даде идеята за цялата случка, Диана Дечева. А това обръщане, всъщност обръщане към три различни публики ли е? Защото като че ли всяка една от тези публики е с малко проблематична публичност, и изобразителното изкуство, и словесното е, и музиката. Ами, може и така да се каже. Може да е начин да привлечем повече внимание или да се обърнем към различни публики. Не сме го мислили много задълбочено така, едва ли да е философски, как правим някакъв невероятен синкретизъм на трите изкуства. Просто така се случи, но пък се случи много добре. Какво остава за изказване в едното и какво в другото изкуство? И тематично подбирате ли нещата, как да ги изразите? Вие самия сте и музикант, и човек на изобразителното изкуство, на визуалните изкуства, да ползвам по-новия термин. Ами, те си взаимодействат при мен до голям степен на подсъзнателно ниво. Аз не ги разграничавам чак толкова. Кога си взаимодействат положително, кога си пречат малко, има го и това, разбира се. Но те са много различни същината си, така че може би един вид различна организация се получава на деня и на работните навици. Примерно аз от музикантските си навици съм предал в художническите. Примерно музиканта по някакъв начин е близък до спортиста като дисциплина и работа, което при художниците често не е така. Так му ще да питам, кой се събужда по-късно, музиканта или художника? Имате предвид по принцип живота ми? Ами аз съм от много по-рано съм привлечен от изобразителното изкуство, но то някак си беше така по-лично мое си някакво интровертно пътешествие до много късно. Чак на 20 и няколко години реших, че мога да правя изложби и тогава почна да става по-професионална. А пък с музика се занимавам относително по-откъсно, но пък бързо тръгна по-професионално. Аз започнах на 14 да свиря изобщо за пръв път съвсем любителски и на 17 вече бях в музикалната академия и се завъртяха така нещата. И така че е трудно да се каже точно кое е по-отрано, и двете си ме съпъстват. Този интерес към различните изкуства го виждаме въплатени вече на жанрово равнище, ако се вгледаме всяко едно от изкуствата, с които се занимавате. Виждаме интереси към живописта, и към графиката, и към скулптурата, и към фотографията. С кое от тях ще ни срещнете в Шумен? Основното ми е живописта. Другите са по-скоро съпътстващи за сега. Имал съм опити да се задълбочавам и в скулптурата, например, но всяко едно от тези неща иска толкова много да му отдаде човек време и енергия и да се задълбочи, че то просто не може всичко наведнъж. Последните ми изложби в София включвах и скулптури, но те бяха допълнение към живописта. Това за сега се случва. И като заговорихме за това колко време и колко концентрация изисква всяко едно изкуство и срещата с него, може би от тази гледна точка литературата, и особено прозата, пък особено в частност романа, е в най-необлагодетелствано положение в едно време, в което като че ли концентрацията на публиката се губи и отделяме все повече време за кликане и за сафиране, отколкото за четене. Имаше такъв момент, период, в който се притеснявахме, че книгите ще изчезнат. Хартиените книги ще бъдат изместени изцяло от дигиталните и интернет, но това не се случи. Аз мисля, че не трябва да се притесняваме от изчезването на книгата и загубата на интерес към нея. А пък в частност романа на Боян Тончев за сега жена е приятен успех. Така че аз мисля, че той е доволен. А към кои хора е обърнат Прагът? Мисля, че няма специална публика, към която да обърнат. Към най-широк кръг от читатели. Засяга по един чисто философски, не по никакъв начин езотеричен или мистичен начин, засяга случващото се след смъртта на човека, но пак казвам, това е една фикция, не е опит за гадателство или нещо такова. Не е поредната окултна литература, която ни разкрива онзи и този свят? Не, нищо такова. Това е просто едни разсъждения негови, които той споделя. И е четивен, така че обърнат към най-широк кръг от читатели, мисля, че всеки ще открие нещо интересно в него.